Интересна информация за всички българи в Германия и по-скоро за българите, чието деца ходят все още на училище. Защо развивам тая тема? В момента повечето провинции в Германия се намират в училищна ваканция, но все още имаме сънародници, които се чудят и се питат дали има възможност да си освободят децата един-два дена по-късно от започване на учебната година. В Германия се гледа много сериозно на този въпрос и глобите са много високи, ако човек не се интересува на време. Има специални условия, при които вие може да освободите вашите деца. Предварително трябва да информирате директора, трябва да искате разрешение и да получите писмено одобрение, ако имате доста сериозна и доста основателна причина за отсъствието. Ако нямате основателна причина, директора може да ви откаже и в този случай вие сте длъжни да осигурите присъствие на вашето дете в училище. Искам да кажа, че глобите са много високи. Имаме сънародници, които от незнание отсъствали са 2 дена по-късно са пуснали децата си на училище, поради това незнание са платили 1500 евро глоба. Много хора искат да се спестят високите цени на билетите и поради тая причина се опитват по някакъв начин да освободят детето, но ако директора и класният ръководител имат такива съмнения, да знаете, че вие няма да получите никакво разрешение. Как стои въпроса на летищата? Ако е започнала учебната година и на летището вие пристигнете с вашите деца, да знаете, че полицаите абсолютно винаги отбиват всички хора с деца и проверяват какъв е случая. Проверяват къде живеят, имат ли такъв документ за освобождаване. Ако случайно такъв документ липсва, те пускат сигнал на Шуламт и съответно родителите получават глоба. Разбира се, ако стане някакъв инцидент, ако вие сте в България, вие сте някъде няма значение къде сте, нещо се случи, примерно 2 дена преди вашия полет или преди вашето пътуване, някой от вашите близки влезе в болница или нещо се случи с вашето дете или с вас, или с родителите, няма значение. Вие трябва задължително да информирате директора и трябва да си пазите абсолютно всички документи от болници, епикризи и такива неща. Това ви е доказателство, защото понякога точно с тези документи вие се освобождавате от плащането на такива глоби. Всичко трябва да бъде доказано. Надявам се тази информация да ви е била от полза. Желая ви една хубава, позитивна неделя. Бъдете живи и здрави и до скоро!